Разкажи ми само, аз прочетох, че така една от вашите цели на вашата галерия е да установите дългосрочни професионални приятелски отношения с други галерии. Това означава ли, че има някакво съревнование между вас? Съревнование между конкуренция? Винаги има, разбира се, не може да няма. Положително ли обаче? Но хубавото абсолютно е положително. На улица Веслец 45, където ние се намираме, малко по-нагоре от нас има още няколко галерии. И в момента си говорим с тях за организирането на фестивал съвместно, за да направим Веслец арт-улицата на София. Имаме огромно желание за това. Той името е много хубаво. Веслец. Добре, ще ви се получи. Надявам се хората да го запомнят с галериите там. Включително миналата седмица бях на откриване, тази седмица бях на откриването на нова галерия в близост до нас. Изобщо наистина там се очертава като един арт-център на София и много ще се радвам, ако можем да сътрудничим с всички тези галерии, за да направим нещо съвместно. Хареса ми едно ваше желание да споделяте силата и енергията на изкуството с повече хора. Абсолютно. Самия факт, че в условията на криза сме започнали галерия, това показва, че сме много смели, че обичаме изкуството, защото това не е бизнес, от който човек може да забогатее в никакъв случай. Ако една галерия иска да съществува и да се издържа, това е всичко, за което може да мечтае наистина, поне тук в България. И ние просто искаме да подкрепим всички тези артисти, наши приятели повечето, защото те са повечето приятели, които идват в Алфияни, излагат и работят с нас. Така разбрах, че правите партита. Партите, много силно казано, те са доста по-изискани. Те са арт-сбирки. Арт-сбирки. Нека да ги наречем арт-сбирки, не партита, абсолютно. Събираме се... Какви хора се събират на тези места? Всеки ли може да отиде? Абсолютно. Така както сега в момента ни слуша, някой просто иска нещо по-различно от стандартните заведения и кафенета. Това ли е мястото? Кога, къде, как се получават поканите? Абсолютно. Ние поддържаме директен контакт с нашите приятели и фенове през нашия уебсайт и Фейсбук, разбира се. И там винаги постваме актуална информация за новите изложби и за новите... бих казала не само изложби, защото сега, например, ни предстои показването на безкрайно интересни неща от един пленер, който се състоява в Стрелча. И ще изложим и кратък филм, кукли, снимки, така че ще се видят много интересни неща. На 15 юни идва цялото това нещо в Алфияни. Добре. Така ми говорят в слушалката, аз нямам представа за какво става въпрос, но нашия режисьор на пулт каза да те питам, събрахте ли пари за партията, за морето? Знаете, така ли беше? Събрахте ли пари да отидете на море, като продавате вашите картини? Той каза, че ми е бил разконспирирал. Не знам какво означава това, но разкажете, моля ви, защото ми стане интересно. Тук сега на финала на разговора ми разкажете. Като бизнес, който, сега от бизнес гледна точка ще говоря, като бизнес, който току-що е започнал, аз не мисля, че това лято ще можем да си позволим да отидем на море чисто не от финансова гледна точка, а от това, че трябва да работим. Тази галерия трябва да тръгне, авторите ни трябва да се радват и да успяват. Добре, кажи ви какво му предвид с това да си продавате картини? Ваши картини ли имало там? Лични? За продавате да спечелите пари за морето? Не, няма наши картини. По-скоро се надявам нашите фотографии и художници да спечелят достатъчно пари, за да отидат на море. Има ли много хора, така млади, които посещават да, за щастие, да, галериите в България? За огромно съжаление обаче, те нямат възможност да си купуват нещата, които излагаме. И именно заради това ние оставяме експонатите до края на изложбата, не ги даваме на собствениците им, за да могат те да идват и да ги виждат. Но се радвам, че младите хора се събират, включително понякога вечер на нашата улица Веслец. Ако човек се разходи, може да види събиране пред нашата галерия, събиране пред галериите по-нагоре. Почти винаги сме млади хора. И почти всяка вечер се случва това. Да, значи, новото място. Новото място за сбирки, малко по-арт и малко
по-над средното ниво сбирки. Това е Веслец. Почти всяка вечер някоя галерия е отворила. Врати, абсолютно. Да. Добре, много ти благодаря. Аз искам само преди да приключим да ти подаря нещо. Това е една снимка на един от нашите фотографи, Иван Доков, който специално ми даде разрешение да ти я подарим днес. Много благодаря. Тази сладка малка бомбонка, която си изплезила така. Обещавам, че ще й намеря най-хубавото място, особено стаята на сина ми. Той ще се изразва много. Обича каките. Много ти благодаря. Благодаря много и на Снежана, която работи с теб. Видяхте, мисля, уважаеми зрители, едно момиченце, което се появи от едни врати и се изплезило. Типично. Много красиво е надписано от нас. Това е момиченце във влак. Се нарича снимката. Още веднъж много ти благодаря. Ако искаш, остани с нас да изгледаш и следващият материал, който е много така в тясна връзка с изложбата, с картините, нали, за които говорихме. Това е, уважаеми зрители, сега ще видите едно видео за рисуване върху кецове.